За спешни нужди, мобилна система за електричество, 6 кВт инвертор с 5 кВт батерия, силикон, литий, желязо, фосфат. Сега ще ви покажа какво може. Може да се ползва абсолютно навсякъде, където няма ток. 5 кВт ги имате абсолютно навсякъде. Зареждането как става? С соларни панели. Единственото, което направите е ги свързвате, супер елементарно, супер лесно. Другия вариант, ако работите цял ден и се приберете, това може да го включите в мрежата и автоматично почва да се зарежда. Цената е 3800 лева, сега за комплект, заедно с количката 2990 с ДДС. Може да дойдете да го видите на Пещерско шосе 90 в град Пловдив или да получите информация на посочения телефон отдолу. Хейтърчетата, обичам ви и ви чакам.